излизам от горите на Мордор на почти главен път в нашето село. Така, мога да се поразходим малко сега, да ви го покажа. Фърляме една бутилка, другата падна, защото бях натрупан. Ето и тая. Оф. Тук са модерни кофите, бе. Модерни глупости. А. Гласим задния вход. То училището, между другото, преди някакви години горя. Ето я и църквата. Между другото, вижте, чай да надникне. Поддържа се, има свещеник. Там оръдие има, между другото. Иначе баста, опа, как ще да се хръсвам. Тук е средното училище. Но вижте за каква красота става дума. Просто това в София няма как да стане. Ами и господа, това е центъра на селото ми. Ето тук даже има чешма, на която мисля. Малко да... Опа! Се разходиме. Ето. На Стефаново. Сел с любов. Някой е подарил такова. И като цяло е това е селото. А, центъра да е. На селото. Сто погледнете за какво става дума. Насякъде има такива планини. Ето отзаде се вижда църквата. Току-що щупихме една лопата при един изкуп. Ето вижте. Викат си инфлуенсър, всичко трябва да се снима. Ай го де, мерси. Айде да видим. Охо. Колко ти казах преди това? Сега ти казвам 36, 35, 36. Е, не бе, нали не трябва, не трябва ли да са точно 40. Дай. Така, пичове, днес свършихме да купаваме. Ето е, вижте и работата. Това е дупката, която предобрих, 45 см. Всички други са 40 см. Купаеме ги тези дупки, за да сложим навес, защото вижте, ще стария. Е погинал от някаква буря. И сега ще ходим на хатне. И утре очаквайте, ще пусна. Днеска след като я тествахме и я изчистих така ху. И вижте сега, изчистих, силно казвам, защото има някакви такива петна, да виждате. И затова стоите до самия край на видеото, за да видите как децата се плъзгат. Аз също съм дете, но това твърде е вече малко за мене. За тролея, който говорих, е бил и самия той. И утре ще се видим с вас. Айде! Часът е 10:23 и сега ще режисирам първото си видео, така че нека приготвим сета заедно. But you still pussy. I see right through you niggas just like Tupac hologram. Ain't doing Coachella, booking me gon' be a lot of M's. I'm feeling myself, I'm bitter my wealth up till it's tiring. I'm put my tongue all in my bitch, she get that hollering. I ain't doing no dirt no more, I stopped creeping 6 years ago. Fun fucking them hoes until you realize that you is the hoe. Shit gon' get hard, keep your head strong. If I quit now, then I'm dead wrong. Fighting off this hunger for hours. Big step, a nigga don't get stepped on. The money might fade, but respect don't. Still gonna be me when success gone. I don't speak the language of cowards. I walk through the flame like I'm Teflon. Can't be afraid of sunlight, spotlights when it glows. All the pain you hold makes you worth your weight in gold. Can't be afraid of sunlight, spotlights when it glows.
Както видяхте, ще снимам с GoPro-то и с този стив. Ето го и самия сетъп. Тук ще стоя аз, ще видите и зад кадър. Тук ще стои. И ето така ще е кадъра. И това ще се вижда. Вече ще стане много яко. Останете до самия край на влога. I'm looking into the future with optimism and... След като снимах видеото, сега ще седна и ще го обработя. И после не знам какво ще правим. Ще открием, може би, пързалката. Не знам, ще видим. Бено! Но сега обработвам видеото, което в момента гледате. И ако ви харесва, знаете какво да правите. Не съм като другите инфлуенсери. Очаквайте следващото видео, защото утре заминавам за Търново, където ще посетим много готини локации, много такова. Ще снимам втори влог. Тъй че знаете си работата. Ще кача в Инстаграм, следете ми в Инстаграм, е това ми е профил. И следете ми в Инстаграм, ще обявя кога ще кача видеото за Търново. Тъй че чао!